Свързваме се в Графити по въздуха с известния наш диригент Йордан Камджалов, който се намира в Рила. Къде точно? Намирам се на великолепната и красива Рила в района на Седемте ръски езера. Как се чувства един творец там на високо? Тук на високото е нашия дом. Сигурно много други творци и всякакви хора знаят, че тук горе животът е наистина зареждащ. От години ми се въртеше една идея как може още по-органично да свържа моята работа и моят живот с България. И сега през последните седмици изкристализира идеята за един проект, или по-скоро смятам, че ще мога да се осмеля да го направя в България, въпреки че живея на 2000 км от тук. Но желанието ми е толкова голямо, искам да стартираме една така наречена музикална лаборатория в България. Това е един проект с певци, хор, но не искам да го наричам хора, просто един качествено нов музикален апарат ми се иска да създадем, в който хората да направят едно голямо музикално семейство. Всеки да се идентифицира с звука и с текста, който изговаря. Някои може би биха се запитали защо аз работя предимно с оркестри и с опера. Да, защо хор? Точно хор. Но хора има едно огромно предимство пред оркестъра и това е, че той работи с текст. Поставянето на текста, музикаленото слово е нещо, което винаги много ме интересува. Този синтез между звук и слово. Това е наистина предимството. Оркестъра е моята голяма страст, но аз съм учил хоро дирижиран, както знаете, вече съм създал 4-5 хора и в България, и в Германия. И човешкият глас е за мен най-високото нещо. И точно с човешкия глас могат да се транспортират едни особено фини нюанси на човешката емоционалност. В България има невероятна хорова школа, има невероятна хорова традиция и съм убеден, че това е правилното място да се създаде за нещо ново. На 1 септември заминавам за Германия, но 2 дни преди да замина на 29 и на 30 юни ще направим прослушвания в София, в Сфомато, за всички, които биха искали да участват в един такъв проект. Ще селектираме 30-40 човека, които наистина имат глас, които наистина са готови да мислят и да чувстват смело и които вярват, че чрез изкуството и чрез духовността може да допринесем нещо красиво към нашия народ и към света. Но вие живеете на 2000 км. Как ще работите с тези гласове? Ще имам екип с вокален педагог, хормайстор, асистент. Ще правя 20 репетиции през годината в по-гъсти етапи. Искам да се подготвят перфектни нещата и като идвам във връзки с други проекти в България, да можем много концентрирано да изтегляме много бързо напред нещата. Много ми се иска след една година вече да представим концерти в редица градове на България. Просто искам да споделяме това, което правим. За този кастинг, който ще бъде на 29 и 30 август тази година в Сфомато. Днеска, между другото, говорих с директорката, за което съм много благодарен, че ни осигуриха тази база, която е много удобна за софиянци. Бих могъл веднага да спомена телефона, на който хората... Разбира се, това е необходимо. Да. То е 0897 099 128. Повтарям, 0897 099 128. Както и създадохме един имейл специално за този кастинг, който се нарича музикална лаборатория @gmail.com. Нека нашите слушатели да не се притесняват, защото ние ще публикуваме и номера на телефона, и вашият имейл адрес на страницата на предаването на Фейсбук, страницата на предаването Графити по въздуха. Много ви благодаря за този интерес и за това съдействие. Много ми се иска да създадем една много пластична музикална звукова материя, в която да може да създадат условия за много докосващи музикални изживявания. От моята работа в България и в света виждам, че има още много какво да се извади от самия човек. Моята работа в този хор си я представям не толкова задълбочавайки се в самите произведения, които са нещо изключително важно, но задълбочавайки се в самия човек. Надявам се, че хората успяват да ми разберат правилно. За да извадим потенциала от произведението, трябва да извадим потенциала от хората. Защото ние показваме нашата интерпретация за дадено произведение. За да стане това нещо, трябва в емоционалния, в мисловния свят на човека да стане едно разширение. И съм абсолютно убеден, че това може да стане. Но хората трябва да се обичат, трябва да искат да го правят това нещо. Както казах, искам да направим едно пеещо музикално семейство. Не го наричам хор, го наричам музикална лаборатория. Много ми се иска с този хор, възможно по-скоро, още 2015-2016 година,
да имаме и международни изяви и да пътуваме, да празнуваме, да пеем и да се идентифицираме с това, което правим. Господин Камджалов, вие имате и ваша фондация, която тази година за 4-ти пореден път направи кастинг, избираше много талантливи хора. Има ли сред тях българин? Да, значи моята фондация, едно от изискванията за нея е, че ние подпомагаме точно граждани на Република България, кандидатстват българи от цяла Европа, от Америка, от Русия, от цялата страна. В фондацията винаги сме подкрепили само българи. За съжаление, това са невъзможностите, но аз смятам, че точно сега трябва да бъде подкрепен българския народ, защото в България има изключително талант и огромен потенциал и за това нещо трябва да се грижим. Тази година приключи вече кастинга. Колко души подкрепяте? 7-8 невероятни български музиканти избрахме, на които ще бъдат подпомогнати в участие в международни майсторски класове, академии, кандидатствани в чужбина. Всъщност каквото те искат. Те казват какво искат и ние помагаме с каквото можем. Аз ви благодаря, че вие споменахте за фондацията. Кандидатстването за другия сезон започва през есента и прослушванията ще бъдат края на май 2015 година. Но точно тази фондация е един конкретен израз на моя социален принос към колосалния потенциал на българската култура. Този хор, тази музикална лаборатория, която искам сега да създам, е моя музикален принос към колосалния потенциал на българската култура. Аз се чух дали такова нещо мога да направя и на Запад, но ми се струва, че в крайна сметка няма по-подходящо място от това за България. Просто българите са изключително талантливи хора. Традицията ни е невероятна. Аз съм учил хора, дирижирани при професор Лилия Гюлева и страстта ми към хора и към гласа никога не е изчезвала. Кой може да се явява на прослушване? Мога ли, примерно, аз без да имам музикално образование? Прослушването е отворено за абсолютно всички, няма никакво възрастово ограничение, не е задължително хората да са професионалисти или да са нотно грамотни, това е нещо, което може да се научи. Моите 3 изисквания персонално, това, което аз ще търся на това прослушване е хора, които наистина имат хубав глас, хора, които могат чрез гласа си да покажат своите емоции и мисли и хора, които вярват, че с тази музикална, културна и духовна работа може да допринесем нещо към другите, които имат страст да споделят своите емоции и мисли с другите хора. Това са единствените мои изисквания. Хора ще бъде смесен, търсим високи и ниски мъжки и женски гласове. И на финала, господин Камджалов, вие сте толкова нависоко в момента. Едно заключително изречение за красотата от височина. Красотата от височина е една истинска привилегия. Аз пожелавам на хората да мечтаят, да имат смелостта да мислят и да чувстват още по-широко, отколкото го правят обикновено, да се свързват с колкото се може по-красиви места, да се занимават с колкото е възможно по-красиви, по-силни идеи, защото това нещо прави човека здрав и силен. Изобщо има безброй поводи да бъдем доволни, да бъдем щастливи, да бъдем благодарни. Приканвам всички, които искат да се гмурнем в едно ново приключение на изследване на музиката и на себе си и на музикалния репертуар от класическото, народното и духовното наследство. Нека да заповядат, но ще се радвам да видя колкото се може повече хора другата седмица в София. Благодаря ви, Йордан Камджалов, с включване от 7-те Рилски езера в предаването Графити по въздуха.